Здравейте! Обявените намерения за промени в зоните за платено паркиране в София предизвикаха коментари от общинските съветници на днешното заседание на Столичния общински съвет. Групата на Спаси София определи като слаба представената от кмета Васил Терзиев реформа в паркирането и покани него и общинските съветници от Продължаваме промяната Демократична България на преговори за общо решение. Партията на Борис Бонев изрази недоволство от липсата на предвидена червена зона в натоварените части на центъра. Групата на БСП пък остава против идеята София да се превърне в, цитирам, голям платен паркинг и настоява за алтернатива на платеното паркиране. Повече подробности вижте сега. Всички партийни групи в Общинския съвет, които искат да докажат, че не изпълняват това, което им каже Пеевски, могат да подкрепят нашето предложение. Ние сме склонни да приемем корекция на нашия доклад. Ние внесохме доклада, нашият е с много по-всеобхватен, третира десетки други казуси в града, които може би са по-тривиални, но не съвсем. Например, места за зареждане специални, места за оставяне на пътници около училища и още наистина десетки други мерки. Призовавам колегите от ППДБ и кмета Терзиев най-накрая, след 6 месеца молене, да седнат на маса за преговори. София не може да бъде превърната в един голям платен паркинг. На мене ми е ясно от години по какво се работи. Вместо да се работи по изграждането на нови паркинги, градският транспорт да стане по-удобен, по-редовен и по-достъпен за столичани, най-лесното нещо е да бръкнем в джоба на столичани, да ги накажем с една по-висока такса и така си решим проблема с паркирането в София. Трябва да се намали и броя на служебните абонаменти рязко. Трябва да се премине към едно много по-интелигентно обозначаване на зоната. Склонни сме да подкрепим евентуално и удължаване на срока на действие на зоната.